Натоварен трафик и сутрешна опашка на границата с Гърция. Причината хиляди българи, а и румънци тръгнаха към южната ни съседка за серията от почивни дни. Какво е положението сега, ще ни каже Антон Чавдаров. Здравей! Здравейте! Към този момент напрежение на граничен пункт Кулата вече няма. Виждате и зад мен, няма автомобили, няма опашки, няма проблеми. Не така обаче беше в сутрешните часове, когато до някъде изненадващо за кратко се получи колона, която все пак бързо се изнесе в посока Гърция. Другото, което трябва да кажем обаче, задължително да добавим, че в момента в Кресненското дефиле последната информация е, че се струпали доста автомобили и там преминаването се случва доста бавно, така че проблемът в момента е Кресненското дефиле. Разбира се, съвсем логично преди факта, че в дефилето все още магистрала няма. А с какво настроение тръгнаха българите за Гърция, вижте. Опашка на Кулата се оформи за кратко. В сутрешните часове, когато все още не всички гишета работеха, автомобилите се струпаха в пространството до българския пункт. Но това не помрачи настроението на пътуващите. Но ние отиваме с добро настроение и отиваме на почивка. Няма защо да си разваляме настроението с неща, които не зависят от нас. Тръгваме и каквото стане. Левка хори, ако не се лъжи, се казва. Нищо не ни притеснява. Почивка сме, отиваме да си почиваме. Само за десетина минути колоната се стопи, след като всички гишета на границата заработиха. Гръцката почивка в началото на май за всяко семейство ще премине различно. Морето е добре, става, зависи времето. Ако ни е хубаво, всичко ще е наред. Не. Разгледаме. Рано е за море. Рано е, с 2-3 месеца. Малко дъждовно, но ще си скараме добре. Масово българите тръгваха към близките курорти в Халкидики и Кавала, но немалко са и тези, които сливат почивните си дни и се отправиха към гръцките острови. Лодката, колелото. Къде отивате ви иначе? Левкада. Обичаме Гърция много даже. Аз съм работил там и чувстваме близка. Притесняваме прибирането. Не знам много, добре. Не излизане, може би. На Илинден Ексохи струпване на автомобили тази сутрин нямаше. За новините на Нова, Антон Чавдаров.